Георги Петров отговаря за отдел ПСУ и за отдел програми, проекти и екология. Заместник кмет Мирослав Манов отговаря за общинска собственост, стопански дейности, за които бяхме стигнали преди малко, администриране на местни данъци и такси отдел и съответно отдел финанси и счетоводни дейности. Започваме началник отдел администриране на местни данъци и такси. Това е данъчното, така наречено. Те се грижат за приходите на общината. Най-важният отдел в общината, колкото повече приходи има, толкова по-добре. Началник отдел Славка Тодорова, отдел финанси и счетоводни дейности, кой от вас? Така вие сте запознаете с него. Те се занимават най-вече с тя и главен счетоводител на общината, занимава се с всичко, което касае финансите в общината. Раз бюджет, проекти, разходи и така нататък ще заявяваме. Силвиото по началник отдел финанси, общинска собственост и стопански дейности, за което преди малко ви говорих за общинската собственост. Другия важен отдел е териториално и селищно устройство, за което ви говорих. Липсва ни директор на административната дирекция. Добре, това ще се случи. Ами това е в общи линии. Значи най-важната работа, която се занимаваме хората в общината, е да обслужваме гражданите. Гражданите и фирмите да създаваме по-добри условия за обслужване и да бъдем в тяхна услуга. Пак ви казах, ние сме изпълнителния власт, законодателния власт, това е общинския съвет, който взима решение, които ние би трябвало да изпълняваме. Това е с няколко думи, председател на общинския съвет, това е законодателния орган, за който ви говорих преди малко. И така, то ще казват самите съветници, шест на собственици. Да, те са собствениците, ние сме изпълнители. Ние сме изпълнители. Така че каквото те кажат, това се случва. А не както е масовото, че каквото кажеш кмета, не е така. Каквото кажеш кмета, кмета е изпълнява. Да, в общи линия е така синтезирано. Алинея 1 от правилника за организацията и дейността на Общинския съвет
неговите комисии взаимодействува с Общинската администрация, откривам тържественото заседание. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми съграждани, в община Червен бряг стана традиция 26 юни да бъде обявяван за ден на младежкото управление и днешния ден също обявен за ден на младежкото управление. Удоволствие за мен да представя председателя на Общинския съвет господин Петрослав Пламенов, ученик от Средно-научно образователно училище Христо Смирненски, град Койнаре, и господин Виктор Данчев, кмет на община Червен бряг, ученик от Средно-научно образователно училище доктор Петър Беран, Червен бряг. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми съграждани, гости на днешното заседание са Йотко Кадемов, почетен гражданин на град Червен бряг, господин Мирослав Михайлов, заместник областен управител на област Перник, уважаеми дами и господа, Общинската избирателна комисия Червен бряг с решение номер 329 от 25 юни 2014 година обяви за избран за общински съветник Георги Стоянов Колев от политическа партия Българска социалистическа партия. Съгласно член 30, алинея 9 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, преди началото на първото заседание на Общинския съвет, което се провежда не по-късно от един месец след влизане в сила на решението на Общинската избирателна комисия, новоизбраният Общински съветник полага клетва по член 32, алинея 1. Господин Колев, заповядайте за полагане на клетва. Господин Колев, повтаряйте след мен. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на гражданите на община Червен бряг. Да се ръководя от интересите на гражданите на Червен бряг. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Пожелаем на господин Колев успешна и плодотворна работа на Общинския съвет Червен бряг. Уважаеми съграждани, уважаеми гости, уважаеми дами и господа общински съветници, през 1899 година на централната железопътна линия София-Варна възниква гара Червен бряг, която се превръща в средище на търговия и обществен живот. 30 години след създаването като гарово селище, на 26 юни 1929 година, с указ № 402 на цар Борис III, на картата на царство България се обозначава град Червен бряг. Давам думата на господин Павлин Фидовски, кмет на община Червен бряг, за слово. Уважаеми господин Михайлов, заместник областен управител, господин Георгиев, председател на Общински съвет Червен бряг, почетни граждани на Червен бряг, дами и господа общински съветници, скъпи гости, драги съграждани. Датата 26 юни е историческа за нашия град. На този ден, преди 85 години, Червен бряг се вписва в редовете на българските градове, като взема своето достойно място. Сравнително млад град, който върви кръпката си история, върви със самочувствието и по своя път и продължава своя летопис. В всеки живот има различни моменти на трудности и изпитания, на успех и възход. Така и нашия град преминава през различни периоди, свързани с преодоляване на препятствия, с много труд, амбиции и надежди за по-добро бъдеще.
възникнал през 1899 година като гарово селище на централната железопътна линия София – Варна, Червен брег с бързи темпове се превръща в средище на търговия и обществен живот. Ето защо само след 30 години е обявен за град с указ номер 402 на цар Борис III. Тази дата честваме днес. Рожденият ден на нашия град е едновременно млад и зрял за своите 85 години. За мен е чест и удоволствие да ви поздравя с празника на Червен брег 26 юни. Този тържествен ден отправям своята благодарност към всички, които с делата си градят бъдещето на нашия град. Нека отдадем заслуженето на нашите съграждани, поставили светлата и разделата си в миналото, да живеем пълноценно настоящето и да посрещнем с нови надежди бъдещите ни на нашия град. Нека със съвместни усилия да подобрим условията за живот на гражданите, да осигурим по-добър климат на бизнеса и предприемачеството, да стимулираме и използваме потенциала на младите хора. Всички ние, жителите на Червен брег, сме дошли да дадем най-доброто от себе си, за да го има и след нас по-модерен, по-приветлив и чист, по-привлекателен за всички нас и нашите наследници. Нека работим така, че Червен брег да звучи като призив и послание за поколение. Ще ти празник Червен брег. Уважаеми дами и господа, празниците, като неделима част от историята на всеки народ, са свързани с неговия бит и култура. Те дават израз на стремежа и вярата за по-добър живот. Този ден е не само повод да се докоснем до миналото, но и да се гордеем с настоящето, народния край и да се устремим към бъдещето. А настоящето и бъдещето зависят от нас. Нека с достоинство и мъдрост пазим традициите, да пренесем във вековете трудолюбието и инициативността на поколение червенобрежени и заедно да работим за авторитета на града и за превръщането му в желано място за нашите деца. От мое име и от името на Общински съвет Червен брег пожелавам на всички граждани на Червен брег да бъдат силни и здрави, да продължим да съзидаваме нашия град. Честита 85 годишнина град Червен бряг. Особено е приятно да обявя предложението от Комисията по образование, култура и вероисповедание към Общинския съвет. Комисията предлага на Общинския съвет да приеме следното решение. Обявява Анна Александрова за почетен гражданин на град Червен бряг за цялостен принос в областта на художествената литература и изкуството. Анна Александрова е родена на 20 октомври 1924 година в град Червен бряг, завършила класически отдел на Старозагорската девическа гимназия. По време на ученическия период печата стихове с писание Българска реч и с писанието за класическа култура Прометей. През 1943 година е записвала специалността Славянска филология. През 1946 е назначена за артистка, балерина в Софийската опера. През 1966 година Анна Александрова е пенсионирана като балерина. Публикувала редица статии по балетни проблеми от 1990 до 1995 година е била главен редактор на вестник Танц. Носителя на златна и кристална лира и два пъти е награждавана с отличието Атанас Петров за критика. Носител е на орден Кирил и Методи първа степен от Съюза на преводачите в България. Получила е награда за преводи от немски език, присъдена от Съюза на австрийските писатели по повод превода на книга стихове на Райнер Мария Рилке. Първа награда за поезия от конкурса Стоян Дринов. Награда за детска поезия от Съюза на българските писатели в 2000 година. Първа награда за поезия от конкурса Поетични хоризонти на българката Разград. Награда Златна панега Червен бряг, награда Мара Белчева Севлиево. Издава книгите Зетни хроники, Преселение, Северен плащ, Дъждовен бус, Дневна луна, Парабола, Небе и ад, Скрилетът на Терпсихора,
балета през вековете, биография на танца и балета, българския балетен театър, Нина Кирачиева, творецът на зримата музика Петър Луканов, магията на танца, жажда за съвършенство. През 2004 година с решение номер 157 от 1 септември 2004 година на Общински съвет Червенбряг, госпожа Ара Александрова удостоена с наградата почетен знак на град Червенбряг, плакет за цялостен принос в областта на художествената литература и изкуство. Съгласно член 14 на наредбата за символите, почетните знаци и званията на град Червенбряг. Относно предложението, колеги общински съветници. Уважаеми дами и господа, поставям на гласуване предложението Общински съвет Червенбряг на основание член 2, алинея 3, член 3 и член 39, връзка с член 41, алинея 3 и алинея 6 от наредбата за символиката и отличията на община Червенбряг и представят от кмета на общината в Общински съвет с входящ номер 0701-175 от 16 юни 2014 година становище относно предложението академик Благовеста Касабова и дружество на писателите Златна Панега за обявяване на Ана Александрова за почетен гражданин на град Червенбряг да реши. Обявява Ана Александрова за почетен гражданин на град Червенбряг за цялостен принос в областта на художествената литература и изкуство. Който е съгласен с предложението, моля да гласува. За 22, без против, без въздържали се, приема се, госпожа. Госпожа Александрова ще бъде поканена на планираните дни през месец септември за връчване на званието. Дава думата на господин Мирослав Михайлов, заместник областен управител на област Плевен за поздравлението в случай празника на град Червенбряг. Уважаеми дами и господа, почетни граждани на Червенбряг, уважаеми съграждани, скъпи млади приятели, господин Георгиев, председател на Общинския съвет, господин Фидовски, кмет на община Червенбряг, общински съветници. Наистина в момента изпитвам особена емоция, не толкова заради длъжността, която представлявам в момента, а заради факта, че съм роден в Червенбряг и наистина днешния ден е особена трънка за всички червенобрежани. Преди 115 години хора от различни краища на българската земя, бих казал от различни краища на Балканския полуостров, разпалват искрицата на предприемаческия дух тук около гара Червенбряг. За много кратко време гара Червенбряг наистина се превръща в стратегически, транспортен, икономически, промишлен център и това много скоро е забелязано от държавата в лицето на цар Борис III, който 30 години по-късно подписва указа по предложение на тогавашния министър-председател Андрей Рябчев. Гара Червенбряг е обявена за град Червенбряг. Това, което нашите предшественици са направили, е изключително задължаващо и ни задължава да бъдем отговорни пред себе си, пред хората на Червенбряг, пред град Червенбряг. Защото наистина те заслужават това. Дайте ми да зачета пред вас и поздравителният адрес от името на областния управител, господин
господин Илян Йончев. Уважаеми господин Георгиев, уважаеми господин Фидовски, граждани на Червен бряг, приемете най-искрените ми поздрави по повод празника на град Червен бряг. Бих искал чрез вас да поздравя всички жители на общината. Община Червен бряг е от изключително значение за развитието на областта, не само защото е втората по територия населени административна единица, но и защото е един от важните икономически центрове в региона. Определено ни е да живеем в нелеки времена, но всяка трудност е едно предизвикателство. От нас се изисква да изпълним очакванията на гражданите със силна местна власт и администрация, която успява да привлече и реализира проекти с европейско финансиране, както и да потърси нови възможности за развитие на региона, сред които са инструментите на интегрираните териториални инвестиции. Желая на всички ви сили и мотивираност за работа в името на общото благо. Честит празник, Илян Йончев, областен управител на област Плевен. Правителни адреси са ни изпратили Бойко Борисов, председател на политическа партия КЕР и народният представител Пламен Тачев. Уважаеми дами и господа, давам думата на господин Иван Лозанов да връчи грамота и първа награда на 7-ми международен филмов фестивал за наследството за филма Приказка за Червен бряг.
информация Феникс. Сега продължаваме с една от най-емблематичните песни, съпровождане с нашата трансформация, към е Соло от Съдаре. Това е ползва за всички гости. Добре дошли. Надяваме се да създаваме добро настроение.